Здравейте, казвам се Станислав Иванов и съм победителят от Hell's Kitchen сезон 5. Повечето от вас със сигурност са гледали моите видеа в TikTok, в Instagram съм OpHopCook и днес ви посрещам в моя нов YouTube канал, който се казва OpHopCook. Първи епизод и първи звезден гост. Днес ще ви представя Галин. Здрасти. Как си? Добре. Благодаря ти за това, че дойде. И днес малко да подготвим с тебе. Аз предлагам ти да подготвиш основно, а пък аз тук да помагам с присъствие и с дегустация след това. Добре, днес, само да ви кажа, приготвил съм ви един френски киш, с който ще нагостим Галин. Тъй като аз знам, че той се ограничава най-вероятно заради фигурата си, какво точно да яде. Така че ти можеш да ми кажеш наистина как се грижи за тази фигура. Понеже той знае, че аз се ограничавам с фигурата си, затова е приготвил 3 вида млечни продукти. Това е понеже знае... И брашно. Да, и брашно. Понеже знае, че аз се ограничавам. Виж сега, това ми е едно такова леко предизвикателство, нали? Смисъл да разчупиш малко леда от твоите... Да напълня преди празниците. Да напълниш, нали? Okay. Защото, по принцип, аз и така доста често следя профила му и как качва постоянно така с преси, нали? И стоя и си гледам моята преса, гледам неговата, горе-долу сме наравно почти. В повечето случаи той се държи повече на фигурата, доколкото аз имам моменти, в които наистина спирам да тренирам, докато... Не мисля, че имаш чак моменти, в които да спираш да тренираш, нали, генерално, но при мен е по-важно заради клиповете, които снимам. Рекламирам и различни неща и гледам да съм като в топ форма. Да, Добре, искаш да започнем да готвиме? Да, айде, давай, минавай от тази страна. Така, сега ще започнем първо с самото тесто за кишът. Съставките за тестото, те са традиционните, които са за маслено тесто. Именно брашно, имаме масло, сол, черен пипер. Също така наблягам на тези подправки, тъй като да има някакъв аромат и вкус. Естествено не правим тесто за бисквити, а именно тесто за киш. След това ще го напълним с крема сирене, яйца, сьомга и имаме пасиран спанак. Аз по принцип този спанак първо го минавам през гореща вода, след това го шокирам в студена и тогава го приготвям, но днес да ви улесня, ще го сложа в една купа заедно с всички съставки, пасираме, наливаме отгоре в киша и печем на 200 градуса за 25 минути. А това не трябваше да го изкараме? Да. И само се Добре, че съм аз, Станиславе, тук в кухнята да ти оправям нещата. Гледаш ли ти какво нещо? Мали. Вече имаме и олио за... Да, това е вече карамелизирано олио. Мен ми замириса тук на това, на нещо ми замириса, разбираш. Почваме с издънките от самото начало. Какъв пример ти давам и аз за това, че... Понеже ти каза, че това са нещата, които се слагат традиционно в това тесто, което се прави, нали? Да, точно. А това какво е? Това е кимионче малко. Да. Това е за самата плънка. Добре, ти си със сигурност имаш много фенки. Получава ли си някакви такива неудобни въпроси и предложения, тъй като аз получавам по принцип. Обаче ме е интересно ти дали си получавал. Неудобни въпроси, неудобни предложения. Постоянно обаче много, тук преди 3-4 дни наистина бях леко скандализиран, въпреки дългогодишния опит, който имам вече по участия. Получих подаръци, бях в Казанлък и много големи такива, в едни големи хубави кутии. И аз такъв щастлив, прибирам се вкъщи, майка ми беше на гости. Бързам да си разопаковам, нали, там подаръците, обаче един подарък остана неразопакован и аз, понеже бях много изморен, нали, от пътя и от участието, и викам, добре, ще си го разопаковам на другия ден, обаче майка ми станала по-рано от мен, съответно, нали. И жената отворила подаръка и вътре има, освен подаръка, който е, нали, нещо там, нали, да не казвам, такъв хубав подарък, символичен, един носен чорапогашник. И това майка ми съответно, нали, го намира този чорапогашник и аз казвам, ама сигурна ли си, че е носен, защото може да са си помислили, че се е
Аз обичам да нося чорапогащи и да са ми подарили. А пък аз се спомням момичето, което нали, ми подари този подарък. Тя беше така доста ентусиазирана. И майка вика, ми носи не вика, защото отзад, където са петите, нали, се вижда, че явно обувките не са и били много удобни. И все едно, като, нали, сещате се какво има в предвид отзад, като си търка обувката с кожата, за какво става въпрос. И така, имам много такива ситуации. Едно момиче на участие ме хвана, дръпна ме и така и ми облиза врата. Аз бях с температура тогава 40 градуса на участието, между другото. 100% се разболяла после и тя. И така, всякакви такива ситуации. Как се справяш с това напрежение постоянно по участие да пътуваш? Въобще успяваш някога да се наспиш? За мен това не е напрежение, това си ми е моята работа, с едно да те питам, примерно ти как се справяш с напрежението покрай твоята работа. Сега не е времето на тия години да сме напрегнати, да работим, но това е приятно напрежение, обичам се работата, харесвам се. Да, точно аз, защото много пъти е така, някои хора са казвали, аз не знам с какво да се занимавам, това според мен наистина е много гадно нещо, да не знаеш реално за какво си създаден. Хубавото е, че при нас аз знам какво правя, ти знаеш най-вече. Така че, надявам се, маслото е стегнало вече в хладилника и да започваме, защото аз лично огладнях малко, а ти днес ще си хапнеш, нали? Ще си хапна, разбира се. Аз не съм твърде краен, нали, когато нещо е вкусно и... Добре, кое е ястието от твоето действо, което е така се сещаш за него? Да. Мляко с ориз, кремни шесте, още не знам дали хората дали го правят още това. То се купуваха едни такива на пакетчета и се слагаше, се бъркаше, да. Ами това са сладки неща ми се въртят в главата от детството. Тоест ти си взел от детството всичко сладко и сега в момента ги ограничаваш яко. То не е така със задна дата да можеш нали, да си ял и да си се отял, нали, да не искаш повече да ядеш. Но гледам като цяло да се ограничавам, да. Но като всяко дете съм обичал сладко. Да, и аз между другото сещам точно за това мляко с ориз. Баба ми го правиш с канелка и така отгоре. В хладилника и аз така вечер след като си хапне, отварям хладилника и гледам тогава ги правихме в едни чашки такива за кафе. да, точно по същия начин и при нас беше. Да, и бам една чашка и си така. Добре, само да видя маслото. Винаги изяждах крем, като имаше кремни шесте или примерно мляко с ориз, винаги го изяждах и майка на другия ден става и вижда, че ги няма. Бяха по-едни такива, в интерес на истината, по-бедни години, по-кризисни за много български семейства. Да, и аз сещам тогава, и той по принцип и света беше малко по-различен. И си беше доста голям лукс, си спомням, примерно да си купиш такава кола, ама от тая хубавата кола и да си имаш вкъщи си беше голяма работа. Да. И между другото имаш преди едни такива шоколадови яйца Тото. Да, които бяха с определено не вкуса на едни други известни шоколадови яйца. Добре, сега започваме с брашното. Изсипваме го. Тук брашното е 250 грама. Ма колко добре си готвиш, аз е тук само. Сол. Ами аз след малко ще дам и ти да готвиш малко, защото ми е интересно ти как се справиш в кухнята. Със сигурност имаш някаква така дарба, защото по принцип мъжете ги дават едни от най-добрите кулинари. Със сигурност, да, със сигурност. И най-известните и в цял свят въобще. Да. Аз оня един имах много сериозен спор с един мой приятел, който ми твърдеше, че той не готвил в тях, защото приятелката му готвила, то това не било мъжка работа. Викам, ти нормален ли си, още какво прикажеш? Най-добрите кулинари в цял свят са мъже. Да, точно. И то между другото, и мъжете са добри и в гримьорството, и в фризьорството, общо взето. Да, но това е по-специфично там, нали, защото те определен контингент, докато в готварството са масово, нали, поне тия, които аз знам, световен мащаб и които следвам в Инстаграм и така нататък, са мъже основно. Да. Така, започваме с тестото. Ще направим днес маслено тесто, именно 250 грама брашно, щипка сол, 120 грама масло и едно яйце. Запомни ли? Да. Брашно, щипка сол, 120 грама масло и яйца. Точно така. Маслото трябва да бъде меко. Ето, сега ще го сложим така. Аз започвам. Ти можеш да ми асистираш, ако искаш. Чукни ме едно яйцето вътре. Едно само? Да, едничко.
Много некадърно го щупих. Добре, ето го изчистваме да е така. Айде. Добре. Виж, 2 ръце с повече, т.е. 3 ръце с повече. В случая не е по-добре. А така с ръка ли са бъркани? Да. Не, само така с ръка. Ръка да пипне, добре. Ръка да пипне. Не трябва ли още едно яйце вътре? Не. С едно яйце смятате колко? Правих една рецепта при гала и едно тесто бъркам. В един момент човек това тесто не се получава, а точно половин час започва ефир, разбираш, аз трябва да съм готов. Ето, що може да не се получи дадено тесто? Примерно много яйца, да речем. Общо взето тия тестата са много... Смисъл там е душата, както примерно и в хляба, тия, които са месили хляб. Сеща, не всеки може да меси хляб. Да, със сигурност, аз знам, че е трудно. И просто самата енергия, аз например, обожавам да приготвям сладки и точно тия десертите и така си ме изкарват от всякакво напрежение, от навън света. Добре бе, не ти ли е много такъв филм, примерно да трябва да поддържаш яка форма, а пък да готвиш сладки неща? В смисъл аз знаеш какво правя? Примерно никога не си взимам вкъщи, като знам, че трябва да съм на режим, не си взимам сладко, разбираш? Като си отворя холодилник, каквото трябва, това има. Нямаш избор. Такива неща. Примерно ти през цялото време си имал си да има нищо сладко пред тебе, което да хапнеш. Знаеш ли, аз между другото много рядко хапам сладко, не знам, много рядко. За мен даже по-добре е така, в смисъл изпитвам някакво удоволствие, когато направя някакъв десерт и го поднеса на някой, примерно любим човек или някой приятел, нещо е така, хапни си го някак, душата си храня по този начин. Което наистина е много яко това, защото за мен наистина е, как да ти кажа, в смисъл пак си хапвам сладко. Добре, примерно като си правиш някакви такива неща, еклери, меклери, там кремове, нали, пак трябва да го пробваш. Аз си ги опитвам винаги. Така би следвало да бъде това. Винаги ги опитвам, единствено знаеш какво, аз даже някога, сега примерно лятото, като наближат топлите дни и влизам в някакви брутални диети. Ям по 150 грама ориз, 180 грама месо и винаги така съм си казал, тия луди хора как така си ги теглят, обаче наистина не мога да си представя как една шепа храна, буквално, че е напълно достатъчно за организма. Тестото ни е готово, оставяме го в хладилник за около 20 минути, за да може да се почине самото тесто. Тестото за какво трябва да се почива, като то ти трябва да се починеш, да го правиш, не е то да се почива. Самото брашно съдържа глутен и глутена при разбъркването, при умесването той се отваря. Тогава, когато се почине тестото, позволява на самия тарт да не се надуе, т.е. на самото тесто. Трябва да го стречоваме, но тъй като нямаме стречи фолио, имаме алуминиево фолио, пак върша работа. Аз се чувствам малко като в черешката на тортата. Първия път, като участвах, дойде да сготви майка ми, а втория път извиках целия лейбъл и всеки направи по нещо. Беше много удобно, между другото, като чераци ми бяха. Сега, тъй като ти си ми днес моя помощник готвач, тук чупваме 3 яйца. За плънката е нужна 200 грама животинска сметана, 250 грама крема сирене, сол, черен пипер и тайната съставка индийско орехче. Добре, аз искам да попитам сега, примерно ето като ги имаме яйцата, първо трябва да мина малко с това или се едно слагаш всичките неща чудесно? Има ли значение кога го слагам? Ето виж, можеш да започнеш с бейби спанакът. Добре, колко трябва да сложа? Бейби спанакът трябва да бъде добре почистен. Да, ние сме го изчистили предварително. Ние сме го изчистили предварително, да не губиме време. Така, слагай от него, напълни така да има щедро. Така примерно? Да, слагай още. Още? Да. Слушай го почти всичкото количество. Много се изцепиме от... Няма да те попай моряка. Почти цялото количество. Как ще го съберем това цялото? Събира се. Знаеш, от почти 1 кг спанак бейби, в момента в който го преработиш, след топлинна обработка, става 1/10 направо от него. Слагай животинска сметана. Това е животинската сметана. Извинявам се. Колко? Цялото? Слагай всичкото, аз съм ги примерил. Това е крема сирене.
Много обичам мафилийка. Да. Цялото ли пак? Да, Всичко? всичко, да, точно така. Еха, добре. Индийско орехче, ето аз ще помогна. Сол. Колко? Сол слагаш една щипка, е напълно достатъчна. Добре. И черен пипер. Колко? Слагаш пак една щипка. Право. Така, и сега почвам. Чай само да ти почистя. Значи винаги добрия готвач се почиства. Трябва по Да. кухнята да се... А не се ли Сега. почиства накрая или? Ами не, защото пак става някаква лудница. Колко пасирано трябва да е? Това напълно е достатъчно. Добре. Започваме с тестото. Вече си е отпочинало добре. Пръсваме с малко брашно и го разточваме според нашата форма. Аз не съм избрал правоъгълна форма. Да бъдем малко по-различни. Да разчупим традиционните рецепти с кръгли форми и така нататък. Ето, виждаш колко е внимателно всичко. Да. Много добре ти се получава. Да, искаш ли да се пробваш? Я да видим. Я да видим. Така нежно. Да, леле, смятай. Виж, в смисъл, самото тесто колко е. Да. Разбираш ли? Цяло си има неговата душа. Така равномерно навсякъде. Трябва горе-долу да придобие. Отказваш ли се? Ами аз, защото на тебе по-добре ти се получава. Добре. Обаче доста, аз като гледах и така как го прави и сигурно си викам, какво пък толкова? Обаче като тръгнеш да го правиш, като видях как взе се накъсва, викам, по-добре той да си. Ето го прилича малко на тестото за паста. Да, Käse Kuchen се нарича на немските, това за Да. което ти говориш, Да. много е популярно в Германия. И наистина буквално това са го правили, въпреки че сега вече си го правят като се едно отделна, нали, като рецепта си го имат, но наистина от много години. Аз съм работил за кратко в един ресторант в Германия, много за кратко. Така ли? Преди колко време? Да, преди да започна да се занимавам с музика. И съм правил всъщност точно е такъв въпрос. Не, той е така се наситила, слагат се отгоре. Вече има и различни неща слагат, нали. Може и месо, може с сьомга, може с зеленини някакви да слагат отгоре. Käse Kuchen се нарича. Да, те са много яки. По принцип немската кухня, аз преди години работих в един немски ресторант и там имаше всякакви врушчета, какви бяха другите. Имаше едно такова като салам камчия, нали? Обаче техния, нали, някакъв друг, те го запичаха с някакво червено зеле. Доста така странна Не съм фен супер много на немската кухня. Да. Определено не е кухнята, която най-така да... Нали, не мисля, че като цяло се славят с някакви, кой знае, нали, нищо лично към тях, нали, в света като ястия, за разлика примерно от френска, италианска, пък да не говорим, те в цял свят са известни с едно от нещата, сигурно след това. Нищо, те правят хубави коли, така че... Да. Така, сега започваме тук с тази смес, изливаме я внимателно. Сега ще добавим и моцарела, тъй като има в много рецепти жълти сирена, като кашкавал и ментал. Днес ще добавим моцарела. За да сме по-различни. Естествено. И ето го е така на места. И идва моментът, в който го слагаме в фурната. На 200 градуса за 25 минути. Така, ето внимателно. Така. Готово. Време е малко да се почистим. Аз поне мога да изчистя, ако искаш. Да вляза в някаква употреба. Готово ни е вече. Ти ли ще го даваш? Опа! Вуаля! Уляля! Добре, ще го оставим на страна малко да изтине, защото ако сега в момента го извадим от самата форма, има опасност да се разчупи. През това време Галин ще направи отгоре... На 2. Да, точно така, на 2. Имаш дарбата си. Чери домато ще го нарежем на малки парчета, овкусяваме с зехтин, сол. Как са вкусни ли са? Зехтин, сол и ще сложим отгоре рукола. Мале, много яки домати. Много ми е интересно
тъй като знам, че често пътуваш. Откъде я знаеш? Откъде знам? Инстаграм. Да. Знае всичко. Искам да попитам ти, когато ходиш по разни държави, опитваш ли тяхната кухня? Въобще позволяваш ли си така да излезеш от твоя хранителен режим? Да се минеш ти от тази страна, предлагам тук шефското място. В интерес на истината, аз съм през цялата година съм на режим, като изключим случаите, в които съм на почивка. Когато съм на почивка, наистина съм на почивка, хапвам сладко. Това си е моето възнаграждение за всичко, което правя през годината. Много добре. Ето, може да се опиташ. Ето ще сложа и сьомгичка малко. Искам да ми кажеш мнението ти. Аз обаче няма да ползвам виличката. Хапвай така. А между другото, точно виж как е. Улала! Брутално. Да, обаче виж как самата смес е, точно когато го пасирам с всички други смеси, т.е. с яйцата, спанака, става наистина много як цвят и естествено е здравословно до известна степен. Добре, и ти сега това останалото, какво ще го правиш? Това останалото мисля да... Да е за мен. Той Да е мисли за да е тебе, за обаче мен. знаеш какво, ай си го разделиме. Ема ти можеш да направиш и друго във вас. Добре, ай ще го дам на тебе. Ами, слушай, искам да ти благодаря за участието. И на мен беше много приятно. Благодаря. Надявам се, че зрителите също ще им бъде доста интересно. Надявам се да си почерпил опит така от моите готварски умения. Да, доста, наистина ми дойде така, доста така като идеи и общо взето. Разни техники видях. Много добре. Казваме чао и ние малко да се поприказваме на спокойствие и да си хапнем от точно тази вкусотия. И пожелаваме весели празници на всички. Да. Топ.